Тук съм с моята баба Елена. Искам да си поговорим малко за книжките и колко са били интересни и колко са били на почет по нейно време, когато тя е била в училище, като е била ученичка. В сравнение с днешно време, 21 век, 2019, когато да видиш млад човек с книга, си е направил лукс, сравнено с това да са по телефоните. Баба, ти си 40 някой набор. 44-та година. 44-та година си да. Е набор. Връстник на свободата. А, така. Преди 9 септември, април съм родена. Да. Преди 9 септември. Майка ми е бягала с мен в пелените с бомбардировките, защото Карлово са го бомбардира не Карлово, а завод 15 там, Марнополе. Да. Където, защото там имаше такова летище. И завода, и военен завод все пак. И е бягала бомбардировките на летището, обаче въпреки всичко нямахме проблем. Не сме имали проблем, де. И за разлика от всички, моята баба Елена никога не е бягала от къщи при бомбардировки. Тя викала, ако мога да стигне, ако ми е писано, че му отреби бомбата, ще падне и у дома. Ама тя си е позитивка. Тя си от тях, тя в къщи. А, и ти реално на колко години ти е първият спомен, когато си прочела или отворила книжка? Еми след като се научих да чета, значи ние тогава не сме се учили да четем предварително, както сега. Нали? В първи клас постъпваш, учиш се да четеш, да. Но веднага започваме с... Аз съм чела почти всички приказки, които са били излезли тогава в България, като книжки. Да. Нали? На братя Грим, на тъга, там, кои бяха вече ги забравили, но и български приказки много. Да. Аз даже ви бях оставила на вас да четете български приказки. Много. Баба ми разказваше приказки, имах дядо на майка ми, баща й. Много ни разказваше приказки. Той много обичаше да ни разказва. И като видихме внуците, той седнал турски по турски така краката. И ние около на него сме насядали, той ни разказваше приказки и съм запомнила, най-вече съм запомнила приказката за Златната река. Както и да е, и другите. И след това вече започнахме да четем книги. У нас също имаше книги. Книга, която може би съм прочела най-напред, беше за Васил Левски. Тая книга я няма обаче. Не знам, може би я има в някоя библиотека, защото тя беше с буквата Л. Да. Това първите такова. Да. И това, което пишеше в нея, сега го, никъде не съм го прочела. Знаеш? Да. Това съм все пак от Карлово. Да. И книги, ходихме в библиотеката, си взимахме книги. Да. Освен това, ако моя приятелка има някакви книги там от това, си ги разменяхме да четем. Да. Аз много обичах да чета книги, понеже моята баба, баба Елена, много четеше книги. Тя ми даде да прочета Подигото. Бях още, нали, не бяха го учили Подигото, съм го чела. Няма да забравя, бях взимала Капитан Драйфус. Книгата. Тя е толкова дебела. Да. Много дебела. И я чета и баба ми вика, ти какво четеш? Викам, чета Капитан Драйфус. Тя вика, о, аз го познавам лично. Стига. Да. Той понеже до съседната къща, генерал Стоянов е живял на времето, голям генерал. Той е бил, царя е идвал при него на гости в съседната къща. И баба, и то Капитан Драйфус е идвал. И баба го познава. Както и с царя. Тя такова. Yeah. И Сар Борис. И тя вика, и аз като ида на училище, тя чете книгата. Знаеш? Yeah. И в един момент ми вика, глупости. Това дето е писано, не е верно. Тоест, това ще тогава има някакви по-разменени истина. Да, не е истина. Така. Вижте. И след това вече, като станах по-голяма, започнах да си купувам книги по книжарница и след вече като се оженяха, трябва да ти кажа, че тук книжарницата, всяка заплата почти съм давала на това време, по 50-60 лева, дед взимахме 80 лева заплата, за книги. Да. Както знаеш, имаме над 1000 тома книги такова дома. Да. Но обаче, най-напред я прочита и тогава я слагам в библиотеката. Докато не я прочита, всички книги, които ги имам, съм ги чела. Да. Втори път книга не чета. Колкото да е хубава. Освен ако е някаква приложена вещ, ще трябва да спиш, не, спиш, трябва за някаква, да, някаква не, професия. Ако някаква много съм я забравила и ако просто се случи така, че съм я чела и в един момент, когато навлизам в книгата, се сещам за ползващи събития и веднага я зарязвам и взимам друга. Да. После твоите деца, като се раждат,
И те почват да правят. Ами, да, Цонка, баща ти се занимаваше с техника. Да. Аз тогава бях първи секретар на комсомола. Имахме клуб Млад техник. И спомняш ли си го Чищо Боян Кривия, дед му викаха? Не, ама... Той беше приятел с баща ти. Да. Той почина сега. Той водеше този кръжок. Вътре беше авиомоделизъм, корабомоделизъм. И там ние получавахме от Пловдив, от Смола, получавахме едни пакети. Вътре такова. Конструктора. Вътре всичките части на един кораб, обаче трябва да ги сглобиш, трябва да всичко да сиди на място с схема, с всичко. Там баща ти, той па на 4 години, аз го водих там в клуба и Чичо Боян му даваше. И тук като донесе кораби сглобява, самолети сглобява и радиомънки и такива. Да, да. Такова. И си ги пускаше тук и изобщо това. И на него всъщност той... То това му стана страстта и професията. Да, професия. Да. И обаче и винаги съм купувала и такива книги за майсторени нещо. Да. На това отгоре и всичките му играчки бяха да дет се движат. Да. И няма да забравя, беше в седми клас. Да. И се идвам от работа и слушам, че нещо бръмчи из къщи. И когато отварям вратата, той всички играчки, много си ги пазеше, всички играчки, които се движат, без си си мал батерии и ги пуснал в стаята. Добре, а всички върват и на една насам, друга нататък, трета насам и те дали, бръмчат танкови, имаше такива пожарни, водоноски. От малък ти си му дава им нещо, върху което да прилага книгите. Да. Те са били като такива... Обаче той не четеше такова, той четеше само тази техника. Само техническа литература, да. А пък и като такова всъщност, Лелети, той тръгна на училище без да знае да чете. Mm-hmm. Докато Лелети, на 3 години, моята баба Елена, беше на 83 години. Mm-hmm. И дойде тук и ги гледаше тя, пък аз ходих на работа. От тогава комсомола, не знам, като излезе сутринта, когато се прибира вечерта. Yeah. И аз бях взимала букварче за баща ти, по-голям. Обаче вместо това Леля ти отваря, баба кой това и тя такова, и тя казва, аганци барабан, нали? Учи, да, но... И учи, и научава, и вече чета там по буквара, и един ден Леля ти ми казва, мога да чета, викам, може да чете глупости. И взе да чете тя от буквара, викам, тя ги е научила на Исус, да, и давам вестника. И почнала от вестника. И тя по вестника почна да чете, викам, научила си. И започна тук книжките, които имаше и ги давах да чете. Обаче за отиди се записа в библиотеката. И беше най-маленката читателка на библиотеката. А три годишна? Да. Да, и такова. И тя и като вземеше да чете, чете на глас. Баща ти си прави там корабчета, това онова, обаче тук имахме, бях направила поръчка един диван, тек и половина, широк, а тук едно барче. Едната преграда над барчето беше за Лелети, тя се режеше куклите, а пък другото за баща ти с неговите работи. И той сядаше се там долу на земята и си прави, нещо си прави, се чувъркаше ги. Радио тогава, това онова, а Лелети му чете на глас. Тя чете, той си прилага. Да, и той си прави, ама я слуша, какво чете. И после, като тръгнаха двамата, те двамата тръгнаха на очи, тя тръгна с него в такова, тя четеше на глас. И той ви каже, стига вече. Неговите учебници не бяха отварени. Той като има слухва пламен. Да, който Лелети има зрителна памет. И той вика, стига вече, аз го научих. И даже и стихотворенията, тя чете, и той вика, ей, сега ще го кажа. И така двамата, обаче... Не, кое, че, което последствие... Нали, после баща ти се четеше книги, нали? но смисъл, че като малък, повечето гледаше и тя и работи да прави, той като приложната да част. Да, и приложните. Даже и нашите приятели, които идваха на рожден ден, на имен ден, му носиха такива книги, които са за... За действие. Да. Еми той беше в, може би... В практичен. В 6-ти клас. А добре, той като са отишли после в Карлово на програмназа. Да, в техникума, където не са имали проблем с ученето, нали така? Действали не. Са? Нямаха проблем. Са? Не, да. Те и тук нямаха проблем. И там нямаха проблем с... И в последствие в университета не са имали проблем, защото те са пробили вътре. Еми, вися, баща ти първата година, когато Лели ти кандидатства в Варна, той кандидатства в Симеоново. А, Симеоново. Не, Симеоново.
И всъщност физическата подготовка беше издържала с 6 по-български и дадаха Димчо Дебелянов. Обаче той, Димчо Дебелянов, го чете от Карлово до София във влака. Просто само него не беше чела и те им го дават. И въпреки всичко, там каза той, че 60 ли кандидата са били. Не, повече, защото 50 човека трябваше да приема. И той каза, че са останали 20 души, които са писали за Димчо Дебелянов. Другите изобщо не са чели. По математика бяха също така, то всъщност трябва, пак са влязли, пак половината. И въпреки всичко, той беше 51-ви прият. Разбираш ли? Да. Обаче не го приеха, защото 51-ви, тя 50. И стана така, че написах ми до генерала за това. Написах ми до военното окръжие, навсякъде писах ми, исках ми резултата да видим къде е сгрешил, да не го приема. А по история бяха излязли пак по същия начин, пък баща ти по история е да минявам. И сега като го... Някакъв път е ставало въпрос, помни датите и изобщо всички събитията. И също и по история. И отидахме в Симеоново. Той вика, отиваме в Симеоново. Отидахме в Симеоново, стоихме отвън, искахме да му видим работата, обаче сега, после и в един момент войничето, което беше на портала, вика, вие използвали сте някакви връзки? Викам, не сме. Като не сте, вика, няма това да чакат. Точно така. Тоест, още по това време си имало, нали, връзкарство. Имало е връзкарство по това време. Имаше, да. Имаш. В някои, не насякъде, обаче за такива възлови места, къде да те приемат, аз се радвам, че не го приеха. Както и да е. Е, това е довело до други събития, да. Да. Той се ядоса, дойдохме си тук, не ще да ми говори, слезе в избата да живее и изобщо не ще да се качи. И те го извикаха вече в казармата. Да, чувства да. Добро, така, но... Следващата година... Продължавайки да говорим на тема книги, защото това е основата на разговора. Да. Казваш, че и сега четеш. Аз по 17 книги на... видиш ли, те са прочетени, драги носа, Лелите Рос съм дала и на други приятелки съм дала книги. То ти си 44-ти набор, нали, познавайки и оглежда... 75 години на 8 април на мен. Сега направи 75, да. Ето още малко и, нали, ще стане столетница, още малко. Но виждам, че ето сега започна и с телефон да работиш, в интернет да влизаш. И постоянно се учиш, защото мозъкът ти е свеж. Интернет стана една беля и от тогава не искам да влизам изобщо с компютъра. В смисъл такъв, заплеснах се в компютъра и по едно време добре, че погледнах нататък, тиганах гори. Горамнах, добре, че съм била с пантофите, че иначе ще сигурно да си изгора краката. Yeah. Фърлих, изгасих, всичко стана, добре, че не си на пожар. Малко, да. И от тогава викам, ай, гей си работата. Интернета залисва, да. Да, залисва и заобщо. Ето виж, ти си на 75, четеш книги. Ами, виж какво, развиваш се, не си спрява да четеш, да се интересуваш. Не, защото казват, че когато четеш, мозъка ни се разболява и не е такова. Не остаряш. Не, че не устаряваш. За устаряване. Пусти тялото, говорите за душата. Не, другото, което аз поначало ради, от малка съм любопитна. Много неща ме интересуват. Смисъл, не само ме интересуват, но ако случайно попадна на някаква и така по телевизията нещо, което е интересно, аз го гледам. Не да го фъчна и да такава. Да. Ти гледал ли си какво правят от GSM-ите? Какво правят от GSM-ите? От GSM една вечер гледах по Discovery-то. GSM-ите, старите, ги всичко ги карат в Америка, там в един град. Всичко се смачква, прикарва се като през такова, върви по една лента, с големи магнити изтеглят златото, среброто и платината от това. Да, рециклират. Рециклират, но няма, изваждат само това, другото го изхвърлят. Да, ценно. Такова. И от след това среброто леят бижута. И на пръстените едни големи такова диаманти слагат и ги продават. Изобщо много. Ами от турбичките, найлоновите турбички, ги притопяват, чували с турби, притопяват ги и тая маса, която става като лава такова, го прекарват през също като душ. Както душат на и това тече през нишки, много тънки нишки излизат като през душа, така излизат много нишки. Тие нишки стават прежда всъщност.
Сериозно. И тая преда я боядисват. За синтетични... Да, нямаш се на представа какви плътове. Това са те за ревютата. Пластмасови дрехи. Да, всичко е направено от това, но нещо много красиво. Да. От тия... Хубаво е, ти си сега, нали, наблюдаваш моите хора, имаш до някъде доста до млади хора. Не, не читат. Добре, виж, а мисля, че е важно да читат. Важно е да читат. Да. Само на телефоните. Може, виж, съгласна съм, ей, сега, понеже като влизам в интернет, гледам за какво става въпрос. Днеска там в магазина го включих, защото нямам книга. Нали така, прочетах си книгите, утре ще си ги сменям на обяд. Аз трябва да донеса едни. Ханко, брат, донеса ли? Не, не си ме донесъл. Аз седам. Както и да е. И такава, и се включих в Фейсбук. Наистина има много неща и мога цял ден да се заплесна в него, обаче не научавам нищо съществено. Трябва ти кажа. Нищо съществено. Нищо. Разни то казал, он е казал. Поздравявам те с Великден, с не знам си какви глупости, пили там такова вицеви и това. Не, от това не можеш да научиш нищо съществено. Е, ако някои четат статии на това, онова и това вече и до някъде, аз не ще да ги чета, защото са дразна. Гледам телевизия и новините ги слушам по телевизията. Mm-hmm. Достатъчно... Той е Фейсбук, е като медиа. Да, така, да, и такова. Но смятам, че от това не са учи повече от колкото от книгата. Книгата е най-добра. Книгата е най-добре. А това дали е, защото изживяваш самата книга? Не само, че изживяваш. Например, Сиси, сега прочетах една книга. Тя е историята на такова, на австрийската принцеска. Кралица. А, така. Сиси. Да, нейният живот, изобщо всичко, накрая я убиват нея всъщност. Не съм знаела, аз съм била в нейния дворец в Германия, Сансуси. Обаче е такова, обаче, нали, малко събитие. Сега вече знам за нея много нищо. В самата книга има повече, ти дават повече материал да чуеш, да разбереш по по-друг език. Тук е дрън-дрън-дрън-дрън, въртиш такова екрана. И кой е показал и глупости, или не простоти. Докато в книгата ти дава нещо повече. Да. Другото, което е книга, която съм чела, не гледам филма, ако не направим филм по нея. Mm-hmm. Ако съм гледала филма, не чета книга. Yes. Защото нито едното с другото не си... Не си пасват. Не всичко е... А книгата някак си по-добре го чувстваш. Yeah. Ти влизаш в книгата, живяваш се в героите, в това, ти си го четеш. Ако искаш, може да се върнеш да го такова, да повториш, да четеш. Изобщо е... Съвсем друго изживяване. Съвсем друго изживяване, да. Значи препоръчваш моите да... Ами виж, какво ти кажа, аз на всичките, не само на младите, аз и на старите викам. На всичките четам. Да, викам, какво правиш? Цял ден. Цял ден. Викам, какво микаш, вземи книга и прочети. Ако искаш, викам да ти дам да четеш. Ами аз чета вестници. Викам, тия вестници, за какво четеш вестника, като аз си купах по едно време вестница, оказва, че това, което съм го чула в новините по телевизията и във вестника. Е, какво да го чета? Давам и пари за вестник. Но по-добре книга прочета. А, така. Книгата не е, това не е дадена по телевизията. Точно. И зато и аз и на малките, като видя даже на лелите, тани на внучките, викам, да, такова четете ли имат книжки? Защото тека он ден тук тя ги доведе за Лазар, да им дадем яйца и пари. Те като видяха телефона, почна бой, ти казвам, заради телефона да натискате да гледате. Какво гледаш? А когато твоите деца са били малки, тогава не е имало телефон. Там имаш само. Имаше домашен телефон. То, и те какво забавление на домашния телефон? Нямаше. Имаше по домашния телефон, можеше и натискаш, там имаше приказки. Добре, баба, благодаря, че си подели за книжките, защото е хубаво на хората да знаят. Така че четете повече, книгите са съвсем друго измерение, сравнено с телефоните. Абсолютно. От книгите можеш да поумнееш. А, така. Може там получаваш по-голяма информация. То зависи. Например, аз не избирам да кажем някой, като вика, само любовна книга. Викам, не, защо? Аз като отивам и в библиотеката, заглавието. Взимам заглавието и взимам книгата. Кой е автора, кой не е, не ме интересува. Просто мен ме интересува съдържанието на книгата. No. Жалкото, че аз не помня имена. Mm-hmm. И ако някой е такъв автор ми харесва, тук си записвам на страницата отпред или отзад, пиши какви книги е издал този същия.
написам ги и отивам в библиотеката, като отида да си върна едните и викам, искам да ми ги намерите тия. И почти съм прочела така, много автори съм прочела цялото им творчество, разбираш? Да. Има един руснак, пише много хубави книги, Хераня, такова много, те са 6 или 7. Прочета ги, има един друг, той пише военни такива. Ами, аз ще кажа, аз наблюдавам моите връзници и моите познати, нали, които са нали, в моята възрастова група. Те четат по една книга средно на месец. Нали, говоря тия, които са от моя випуск, от моето такова, нали, не отделя толкова време и с извинението, че няма време. Но даже, всеки може да намери. Даже една книга е добре. Да, но има и някои, които въобще не четат. Боже, така, той, но призива ни... Той не знае такова, той не знае какво значи книга. Точно. Има хора, които не са отворили книга. Ама се започва и сега на много хората почва да се усещат. Така че продължавайте да четете книги, там е истината, там е красотата, там е истинското преживяване. И се помадрява и се поумнява там. Но и прилагайте това, което сте, кое сте научили, го прилагайте от книгите, защото затова го изживяваме живота на автора, спестилния цял живот и ние го научаваме от него. Това беше от нас с баба.